И здравейте, котенца, с мен е Little Boss и днеска си играем Minecraft Games епизод 3, на него, Епизод 1. да, И здравейте, босата, аз съм да пишем сега работи. Little Boss. Днес си играем Minecraft Survival Game с моят приятел Little Boo. И ще ги кръптим. Ето ги него, ето ми мен. Харесате ме. Трябва да си Дай, тега. и дайте лайк, ако този хим ви харесва. Аге, 17 човека, 18, мага. Това ще бъде напечена игра. И ще фейлним бързо, както винаги. Стъга босата, към. Къде е? 24 бе. Окей, и 20! Добре. Забравяйте да се абонирате за мен или Тълбу, за да останете или бос, или кот. При мен е котенец, при него е бос. Да. Ама бос е по-яко. Не, бос. Долу да пишете в коментарите, бос е... О, 20 човека сме и 20 секунди трябва чакаме. Кабат, пак тръгвам в тунелчето. Аз вземам първия чест. Значи взел двойня. Не. Ми Да, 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 да. първия той. Оф, не, както и да е. Който там първия стигне. Как е? Аз тръгнах. С бутушки и шлем. Къде е дупката? И аз стрелвам. Само да намеря дупката, айди. И аз стрелвам. Аз нямам нищо, така че аз вземам честа. Да, бе, аз ще го дам там. Идвам! Не стреляй, ма! А не, двойна чест е за мен, защото аз нямам нищо. Не стреляй, ме! Стоп. Стоп, не можеш да ме стигнеш. Ей! Yes. Искам и аз сети ми. Няма. Ей! Мултикил е направил това. Ултракил е направил това. Значи, навъдник е бутушки, ела. Ела, къде си? Къде сте? Ето. Ето. Това беше. Аз взех едно мисъл само. О, чест! Тук има чест. Знам, аз го обрах, бе. Ей! Имам дървен меч. Као стига! Така ни чест, но сега да е на бедника. Опа, удари му с ръка. Така. Аз Ямо нямам, мива, аз чакай. нямам меч, аз взел оня често. Знам, че сега не си го обрал. Както и винаги не си го обрал, има два дървени меча. Къде? Къде си? Ето ти дървен меч. Аз имам дървен меч. Къде е това чест? Еми, големия? Аз го обрах. Не си. Вътре. Да. Ето, видях един. Ето го. Къде? Вътре е тая количка. Кавам. Убих го. Ахо. Голден бутушки. Идвай, още един. Вътре ли идва? Да. Просто. Убивам. Име. От мен беше този фейл, хора. Ще И чакаме това видео да свърши и ще направим веднага сигурно още един епизод. Но той свърши, бе! И мягай още веднъж след това. И това ще Това бъде ще бъде за епизода. А? Това ще бъде за епизода. Босчета, котенца, това ще бъде за този епизод. Хайде, чао и от мен и от... Чакай малко. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за мен или Тълбу и чао!